Здравейте хора, аз съм Денислав. Сега играем Бокмастер епизод 2. И днеска третия епизод съм го измислил. Ще играем това. Of Friends, например, аз съм Тос, Сузана е Тос. Разбрахте ли? Един срещу друг ще играем, но другия епизод, може би. В момента ще играем така, за забавление. Къде е мой човек? Райнщайн. Ето. Извинете. Срещу... Доста ще е, много слаба. Че за сеща не можа да се ударя къде удрям. Огнена топка. Охо. Тази топка не струва, братле. Колко се? 8-19. Сега пък много дойде. Как те? Аз ако го уча, съм взема с целия кръв, ама. Сега 21 да пробваме и бамо десятката. Значи 21. Не. О, да. Не! Пак 21. Тъй. Бам, пак десятката. Много сме добри. Та стъпка не струва. То се е слаб. Пак 21. Пак в главата. 23. 23. 24 го направих. Гол ще се играе. На играта звука е много силен, защото другия епизод аз изобщо не се чувам почти. Може би с Сузана после може да снимаме още един клип на това. Доктор Сич, или как му е името, не мога да го кажа. Е много добър, според мен. Има и по-добри от него, ама за сега ето е на първо място, според мен. Получиха, да. И не ще го учим. Тоест, ако взима още такъв, 17 пали преди малко. Шестнадесет. 14, знаех се. Баси с мамата. Както отива напред, той заива изведнъж към мене. Аз за 2 удара мога да го гътна. Няма нищо. Няма да грем иначе. Прощавам ми. Този път. Прощавам ми. Този път него. Така. Още една игра. Хора, между другото на коментарите нищо не пишете. Където е една игра, дето да играя?
Защо тези игри само да снимам на тези игри не е хубава идея. Беше близо. 22. Главата. Това е яко вече. Фаталието. Фатално го ударихме. Компютър. Ще играем с ябълката. Ананас. Това хубав. Ето шота. Сега ще го уча гол. Или пък не. Ей! Драма. Ей, точно. Перфект. Тоест няма да мога да го уча от тук. Кое, казах ли? Но той, ако оставаше... Той се спи, човека, ако да го вълнува. 155 лева. Една турнир да варим. Какво се е? Вчера, като играехме, аз играх на турнир и аз и сестра ми играехме само че с друг човек. И този човек хвърля едни карти, но като стигне трябва да го натиснеш и то гръмват много карти. И аз сега сестра ми е тук и аз хвърлям, тя натиска копчето да гръмне и тя не го гръмва, аз си се ядосвам и губя в турнира. Вчера, преди малко пак, като я играих, пак загубих, не знам защо, но загубих. Първи удар. Гласа ми е малко, това защото съм болен. Не, фак. Лаптопа дойде, може да снимам вече и на нея. Да играем CS, Contra Strike или пък друга. Може да видим. Може и да играем Aero Simulator. Да, много ме хвърли. Ще се я стегна. Аз ще се я стегна. Славак. На такова място, като застанат, много е тъпо. Защото аз съм на открито, той пък се че има защита за него. Ето. Точно представя. 21 от 10. Сега 22. Не, 23 го направих. Поне точно дойде. То 22, ако дойдеш някъде в гърдите му. 23. Мама, кефе финиш. Как се радвам. Този човек скача като цена, че не е повязала от 90 години. Шарк.
Тос е след малко. Колко фалих преди малко, че не можах да видя? Трезавеца. 23. Точно. Беше близо. Headshot. Finish him. То се едно, че е човек. Скелета на човек има. Пак аз бия. Плюс 300 лева. Сега срещу играем Фейли. Finally. Аз пък Фейли. Finally. 20. Точно. Сега 21. И аз сега как гърми. 20. Той клекна. Не е честно такова. И пак да прави 22. 21 трябваше. Гърми. О, но доста нещата са слаби. Сега точно. Ето. Не губи. Към глава. Това и... Да, няма нещо. Все пак губих. KO. Те слипове почнаха да ме дразнят. Беше се спрели тебата. Wi-Fi. Бат Геро. Тъс коя е? Едно сме далеч. 17. Точно. Сега 19. Малко назад. Тъс е много така. Точно. Както съм го преценил. Колко бързо я бих само. Този доктор ме кефи. На всички са едни и същи костите, но хубава игра. Графиките са специални. Един и още един е пишерен турнира. Един път умрях до сега, как да е, аз не знам. Колко фалих преди малко. Винаги забравям да гледам. 15. Опа. Спер. Добре, че клекна. Към умник. Заради това клякане хората умират. И то сгърни. И сега ако бием, и турнира е наш. Срещу кой? Джереми. Който е Джереми? С какво? 13. Точно.
много е тъпо. Ето. Двайсет. Точно. Пак ме би. Ето. Сега ако не мога да го уча, съм умрял вече. Yes! Е това! Печелим турнира, хора. Е това е. 22. Така. И бум шакалака! Бим, не бим! Знаете кой би турнира? Аз. Доктор Айнщайн. Аз го кръстих тъй. Клеем ревард. С 1000 Юху! Да, и още едно има сега. И още едно. И това ще е клипа, хора. Не забравяйте да харесате и да се абонирате. И чао!